В навечерието на Хелоуин, далеч от светлините на града, се намира къща, където дори най-смелите деца се страхуват да почукат. Хелоуин, любимият ми празник! Само трябва да декорираме този замък, преди да дойдат другите чудовища. Франк, побързай с тиквите, ако обичаш! Не ми мрънка, искам да видя малко заряд. Момия, докъде сме с декорацията? Докладвай! Имаш късмет, че сам съм си умотавал кровницата. Имаш късмет, че не съм те размотал тоалетна хартия такава. Върхолак, докъде сме с музиката? Правя микса и само ще кажа едно. Всички гости ще вият от кеп. Ужас, значи сме до никъде! А другите чудовища всеки момент ще дойдат! Някой тук на вратата! Дано да не е леля ми. Идвам! Какво сте се разчукали на тая врата? Пакост или лакомство? Какво се развика от това, бе? Не знам, моми. Абе, хора, какво ви става, бе? Това нормален начин да се държиш с една дама ли е? Ще давате ли бомбони или не? О, вау! Ма вие най-много се кефите на Хелоуин. Тук много сте се постарали с декорацията. Вратата? Защо е отворена? Сега разбрах защо ме доведе в мазето. Явно тук държите лакомство. Това, че е мен по пенкилизъм. Мале, тия са брутални! Това малина ли е? Мале, много са. Мало бе. Оле спина. Франк, не, това е само за чудовища! Мале, ма на вас костюмите ви са страшно реалистични, човек. Той се едно наистина има полтове във върха. Добре дошла в бандата, булка на мрака. Ще те наричам Малина.